малко кеми. Наджимай. Карам обратно, широко кеми. Назад. Тежко падане. Може ли? Сигурни сте? Да. Трябва да видим на този. Чакай, бъдеш много. Хващаш се тук. Ето, хвани си. Еми нищо от другата е лоца. Е лоца, хвани си с тази. Браво, айде да видим. Айде още да видиш. Само се да. Давай да видим. Айде още един път. Яме. Така, айде окинато да става. Бързо да става. Прелинате си тук, кръвете си там. Айде че не идви тук, ставай бързо. Така, ай там ни катата той. Никьо, омоте. Аджиме. Ключ, заед. Точно така. Айде от другата страна. Ай ками. Тръгнеш и дръж китката. Дръж цялата глава. Долу, освободи се. Така. Добре. Долу, ключ. Никьо, ура. Джиме. Айде още да вършим ти ура. Как трябваше да бъде ръка? Кишката взе, да направим ключ и тогава да направим така. Яме. Айде ми когато втори и реминай. Джиме. Дай. Веднага. Натикнам, че веднага работа. Айде на другата ръка. Прича изведи. Дръпни го хубаво. Айде сега с тежка. Дръпни го. Ще правите вече го направи. Коси оведе да седиш като това цимент. Помага да се страти. Яме, ай камъни kada да дойдеш и корай. Аджиме. Айде сега ура. Аз се оставя, ще можете ли долу с ключ? Айде да видим. Яме, ай камъни kada да той трудеки минахи. Аджиме. Аз съм кой ще се сети първи. Точно така. Само че лей. Момчи, малко кеми. Айде, малко кеми. Кълбенце, браво. Ма хубаво кълбенце напред. Пази си рамец. Стъпчица, точно така. Кълбенце напред. Айде сега кора. С крачка напред, с крачка напред. Давай. Айде зад него и крачка напред. Точно така. Ай камъника тази втори кот те гайш. Аджиме. Айде
сега с ключ можете ли? Заедно. Айде да видим тогава. Каличе, препиши път. Какво? Завърташ. Не ли се да. Помниш? Айде пак от начало. Още веднъж. Добре. Яме. Я кухавниката да дойде. Никьо, омоте, аджиме. Ти си още надолу. Яме, я кухавниката да дойде. Никьо, ура, аджиме. Tenka, krumen, tenka. Essa tenka. Osai. Yane. Yakka mikata da doi iri nai. Hajime. Дръпни го към тебе. Много ти е висок. Дръпни го да стане по-нисък. Дръпни го. Така. Хайде от другата страна. С пенкан. С голямото завъртане. Върти го. Браво. Яме. Яко там и къде да той шико нагия. Хаджиме. Хайде сега шико наги. Хайде сега с усая. Ура. Шико наги. Ура. С усая долу. Браво, Тарина. Ленечко сега. Усая. Яме. Я там и къде да той учи кайте наги. Хаджиме. Държи главата. Момчи кълбенца на тебе. Точно така. Стиски главата, Карина. Браво. Ура! Можете ли да направите ура? Браво, Карина. Стиски главата. Ура. Яне, я там и къде той год те гайш. Джиме. Яме, товари вата. Ай кам и ката да дори итио. Веднъж омота, веднъж ура. Давай. Ай сега да видим. Бързичко. Тук по-бързо. Това е за Никио Круме. Не за Икио. Давай. Айде сега. Другото. Давай. Ай кам и Икио. Бързичко да видя колко сте бързи тук. Яме. Ай кам и ката да дори Никио ура. Хаджиме. Яме. Ай там ми къде да дори иди минай. Джиме. Ай там ми косио. Къде блеш? Иди минай. Давай. Айде трудно. Яме. Майрио да дори косио хо. Джиме. Айде, Карина, по-смело. Яме, нареждайте се срещу шума.
Шамени. Ред. Се седи. Никола. Седи както трябва. Ред. Добре.